Здравейте пак, YouTube. Ние ще ви покажа Елдария. Този път, този видеоклип. Тези. Ще ви покажа по-подробно да видите Елдария. Чупим грифон. Тъскаш, викам само да не е грифон. Тя грифон. Дано да има нещо, което не е грифон, защото почти всичко е грифон. Ще не ви казвам. Мисля да ви покажа старата ми къща с миналия пръв. Но тя не е тук. Айде, гледайте какъв бък ми става. Връщаме. Где по честно фикшн? Не ги знам. Или... Искам да ви покажа старата ми къща, защото е на Варп Зомби Wind. И трябва ми веднага Fly. Тук има доста зомбите. Да ме килнат. Тук има някакви работи. Гипа. На който да са, вече ги няма. Да, сложно кучах. То се бил много слабо. Който има тези работи. XP. Мали, тук е Free XP. Кой ма стреля? Сега не се занимавам нищо. Искам да покажа кой има. Имаш дупчета. Никой трябва да покажа, но кой се сети. И кой знае, кой не знае. Тук е защитена с категория Creepers. Ето Creepers. Чипца. Видео. Аз му казвам само, че прави видео. Айде. Веся се човек. Тук аз се чуя грифа. Тук е нещо. Аз имах синчан на една здрава лопата. И тук е всичко, колко съм грифал, не знам, ама събрах към 20 стака пръст. Много гриф. Май къщата ми е хубава. Не аз мисля тъй. Как е според вас? Пишете ми в коментара. На мен ми хареса. Малко уютно. От тук влизаш. Така има стълб. Тук е Enchanting Table е за 30 левел. Има стълби, качество тук. Видите колко е красиво. Има вратичка, отваряш на друга стая с такава същата. Много е красиво. Тук Fire Sword Gaming. FSG. Аз не така. Тук видях някъде стъкло. Вие не знам ли сте го видели. Аз не го видях. Някъде не снимя къща. Така, това беше от мен. 7-8 там някакви цифри. Довиждане, до нови срещи.